Намирам се в горната стая. Показваме бавно. Също има климатик. Значи са два климатика. Долу и тук горе. Също е ориентирано на изток и на юг с прозорци. Много светла стая. И на подът е паркет. И отново навънка ще ви покажа терасата и клетката. И фасадата на къщата. Няма течови, покривът е здрав. Нови улуци. Освен тези стъпала, има и от другата страна още едни стъпала. Т.е. от двете страни може да се качваме на този етаж. И дворът отгоре. Външна чешма.